Да. Тото. Шени. Ще разкажеш ли приказката? Да. За питката, айди. Бабо, айко. Питката горка. Кажи сега, бабата какво направила? Бабата. Опекла? Питката пари. Питката, защото кутуна пада. И са къде се търкунала питката? По пътя. По пътя. И къде отишла? Разкажи да е. Давай да вземем книжката и да разкажеш по книжка. Филм. Мама ще направи филм. Ти разкажи приказката. И кого срещнала в гората, питка? Кучу. Кой? Кумчо. Айди бе, мама, разкажи приказката. Мама да читам.